Инцидентът стана преди 9 години. На 33, на една прекрасна възраст, в която трябваше да продължа развитието си, но деня на инцидента го помня ясно. Тръгнах си от работа и прибирайки се на околовръстното преди София, просто каза в един момент дан и след това вече се събудих след, мисля, че 28 дена в медикаментозна кома. Се събудих в реанимацията на Пирогов. Претърпял съм към момента над 20 операции. Единия крак искаха да го режат, успяха да го спасат. И към днешна дата, нали, по нашите медицински стандарти, съм, колкото и добре да изглеждам към момента, съм инвалидизиран с доживотен 50% ТЕЛК. Психическата травма е в пъти по-голяма от физическата и тази травма не е само върху мен. Това е върху най-близкия кръг. В случая моите деца не ме помнят здраве, тъй като беше преди 5-та им годишнина. Те знаят, че техният татко не може да рита топка с тях. Знаят, че има определени затруднения и те не ме познават такъв, какъвто съм бил аз пълноценен преди това. Да си шофьор не е просто да натискаш газта. Там трябва да мога да предвидиш, доколкото е възможно, разбира се, да гледаш една-две стъпки напред и въпреки, че винаги съм следвал тези работи, единственото, което смятам, че ме спаси е, няма да го забравя, тъй като е навлизане на София, че върнах газта заради ограничението. И аз бях под ограничението, под 90 км при самия удар. Да си примера и да си в спазването, в правилата, колкото и да е банално рамката, това е новото модерно.